よいしょよいしょよいしょ。Пак ритуално беше нарязана и 108-килограмова риба тон, която веднага се превърна в суши. Олег съм се заке сега и с тон. Освен с местните обичаи, Борисов се оказа и доста запознат с японски език. Вие научите ли някоя дума на японски? Каква реч изнесе? Тя вече да вече упомнихте ли нещо? Днес да разбрахме, че Аники Бойко. Вие знаете ли какво значи Аники Бойко? Аз знам много повече думи. Можете ли да броите на японски? Ични, санши, гору. Можете ли да броите? Не. Кама е напред. Заши, назад. Оказа се, че е наясно и как е премиер на японски. Шушо.